ще ви запозная с световната, или по-точно българска съвременна поезия, която пълни душата ми. Единственият начин да избягаш от мейнстрим културата е да си направиш комбуча. Също така да се гмурнеш в нея и да я ембрейснеш. Така. Днес ще поговорим за Криско. Видимо доволни. Всяка вечер аз чета тази поезия и се чувствам видимо доволен преди да легна. Но нека я прочетем заедно с вас. Палим. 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 Виждам въдвойно. Палим. Палим. Боларската схема, братчет, централно, Криско Бийц, Мария Илиева, бейбе. Минимум, максимум. Виждам я редовно, пукаме се готино. Дехи по земята и в нас е пълна кочина. Най-ми е удобно, дубето ти сочно, ставам кът животно. Един път като почна. Може би нарочно тя ме глези мощно. Аз купувам глупости за нея, ама изгодно. Карам го айляк и гледам всичко да е точно, мога да гала по добара денонощно. Пуши от Ямайка, псува ги на майка, кара най-лъскавата, скъпа тартайка. Всяка нощ суши пари са прави на мозайка, после ми звъни, че съжалява и съвайка. Тялото й мазно, пипа си го бавно. Фаща ме за джоба, вика, нещо ми е жадно. Аз си викам, знаеш какво? Знаеш ли някакво място някъде, където ще правим секс? Много бясно. Отивам някъде, където няма мои, твои, други закони. Аз съм навсякъде, където има много хора, видимо доволни. So deep. So deep. За съжаление не харесвам тази песен иронично, както моята щампа и моят шал през лятото, но ви оставям видимо доволни до следващия път, може би след няколко месеца, в който отново ще реша да запиша клип.